Subscribe to my channel. Готови ли сте за перфектната закуска за под 5 минути? Днес ще ви покажа как да приготвите вкусен авокадо тост с яйца на очи, който не само е бърз, но и супер здравословен. Авокадото е истинска супер храна. То е богато на здравословни мазнини, витамини и минерали, идеално за енергийно зареждане сутрин. Започваме с филийка пълнозърнест хляб. Препечете я до златисто, за да добавите хрупкавост. Докато хлябът се пече, намачкайте авокадото в куп. Добавете малко сол и черен пипер за вкус. Сега, докато хлябът е готов, ще приготвим яйцето на очи. Просто го запечете в тиган, докато белтъкът стегне, а жълтъкът остане течен. Намажете авокадото върху препечения хляб, добавете яйцето на очи отгоре. Последвайте канала за още лесни рецепти